Дами и господа, това е съобщение от Института за промиване на мозъци и пропаганда. Продължавайте да сте оплашени колкото се може повече. Моля, погледнете към най-близката камера, за да могат да се запишат лицата ви. Всички трябва да сме подозрителни, страхувайки се от терористичен акт. Човекът, стоящ от теб, може да е терорист. Ако забележите съмнително поведение на хора, като заснемане или говорене по мегафон, незабавно го съобщите на властите. Добре дошли в новооткрития затвор. Личните ви карти трябва да бъдат носени постоянно. Не се разхождайте спокойно. Бъдете бдителни и подозрителни един към друг. Бъдете разделени. Запомнете, вие не сте красиви уникални същества по пътя на духовното просвещение. Който ви каже това е опасно, той е луд и възможно да е терорист. Вие сте консуматор от плът и кръв. Работата ви е да гледате телевизия, да ходите на работа, да плащате данъци, докато умрете. Всяко друго нещо не е полезна дейност. Добре дошли в новия световен ред. Всеки трябва да е оплашен, послушен и да се подчинява на управляващите. Дами и господа, ние сме управляващия съвет на планетата. Моля, запазете спокойствие. Ако няма какво да криете, няма от какво да се страхувате. Моля, приемете намесата на правителството във всеки аспект от живота ви. Носете костюми и ходете на работа. Водете безсмислени разговори с приятелите си. Вие не сте специални човешки същества. Вие сте икономически елемент и работата ви е да плащате данъци и да помагате на управляващите да спасят икономиката. Работете здраво, не хабете времето си, спестявайте за ипотеката си, вземете ипотечен кредит. Уверяваме ви, че парите ви не са хвърлени на вятъра. Кредитите са прекрасни инструменти, защото те държат заключен в клетка. Вземате кредит за една къща и плащате 3, повече от 25 години. Това е добре за вас. Не пушете марихуана, само пийте алкохол. Марихуаната те прави спокоен, щастлив, наблягаш повече на музиката и секса. Това не е полезно за вас. Единствените наркотици, разрешени от правителството, са узаконените наркотици, алкохол и наркотик и никотин. Ако забележите някой да употребява наркотици,